благослови нен мам, благослови нен мам, благослови нен мам, дева. Благослови нен мам, благослови нен мам, благослови нен мам, дева. Джамама, стенде джанава, мо животи треба стенде джанава, мои лоси треба стенде джанава, джанава, мо животи треба стенде джанава, мо животи треба стенде джанава, мои лоси треба стенде джанава. Благослови нен мам, благослови нен мам, благослови нен мам, дева. Благослови нен мам, благослови нен мам, благослови нен мам, дева. Мири, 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 мангаване. Мири, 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 родаване. Мири, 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 мангаване. Мири, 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 родаване. Пощуте, абаба, то мири ме мангава. Пощуте, абаба, благослови нен мам, благослови нен мам, благослови нен мам, дева. Благослови нен мам, благослови нен мам, благослови нен мам. Дай верно.
Ela tu, Święty Duch, ela tu, Święty Duch, ela tu, upral mnie. Święty Duch, ela tu, Święty Duch, ela tu, Święty Duch, ela tu, upral mnie. Добре дошли в фабричната зала на район Триадица. Уважаеми младоженци, за да бъде сключен брачният ви съюз, е необходимо пред мен като представител на изпълнителната власт и в присъствието на вашите кумове, гости и шафери, да потвърдите желанието си да създадете семейство. Според Семейния кодекс на Република България, бракът е доброволния равноправен съюз между мъж и жена. Той се изгражда на последните основни принципи. И равни задължения на съпрузите, общи грижи при отглеждане и възпитание на децата, уважение, разбирателство и вярност. Знаете всичко това, вие госпожице Дана Божидарова Александрова, съгласна ли сте да сключите граждански брак с господин Петър Стандър Иванов? Да. Вие, господин Петър Стандър Иванов, съгласни ли сте да сключите граждански брак с госпожица Дана Божидарова Александрова? Да. В съответствие с изискванията на семейния кодекс и в изпълнение на взаимното ви желание е съставена за сключване на граждански брак. За да бъде законно оформен същия, моля ви и вашите свидетели да го подпишете. Полката, заповядайте. Ето каза да ще се. Моето женеце, заповядайте. Комата, заповядайте. Айде, да. Здрасти. Съгласно закона и обичая и от името на кмета на град София обявявам гражданския брак между госпожица Дана Божидарова Александрова и господин Петър Ставрев Иванов за сключен. Пръстенът е символ на вашия избор да изживеете живота си заедно. Линията му няма край, тъй както не бива да има край стремежът ви. Да бъдете един с друг. Ще помоля да се обърнете един към друг и да повтаряте първо младоженеца. Взимам те за моя съпруга. Взимам те за моя съпруга. За да преодоляваме заедно трудностите. Трудностите. И заедно да празнуваме победите в нашия живот. И заедно да празнуваме победите в нашия живот. Поставете пръст. Взимам те за мой съпруг. Взимам те за мой съпруг. За да сме един до друг. За да сме един до друг.
и в грижите, и в радостта, и в дните за напред. Вие свързахте живота си, за да съхраните най-светлото, което имате. Любовите си сърцата. Вие свързахте живота си за духовна хармония, съотдайност и съпружеска вярност. Желая ви дълъг и щастлив семейен живот. От стари времена хората тачат хляба като символ на благоденствието и сигурността в дома. По стар български обичай ще помоля комата за храни с хляб и мед новото семейство, за да е сладък живота. Амин. Само да не капате внимателно. На дъчицата после пийте, като излезете. Ей, от младоженеца се почна. Вашия съвместен живот ще имате поводи за много наздравици. Но нека тази топи сърцата ви до дълбоки старини. И нека обичата ви не угасва и никога не остарявайте един за друг. На здраве за много години! До дъно. Ще се напият. Уважаеми младоженци, от този момент сте съпрузи. С всички права и задължения, простичащи от законите и морални норми. Уважавайте себе си и човека до вас. Водете добър и честен живот. Бъдете отговорни за всичките си постъпки. Дайте всичко от себе си, да бъдете близки един с друг. Да споделяте и да се доверявате. Защото доверието определя отношенията между хората. Той вярва на човек в човека. Докато съществува доверието, ще съществува и приятелството помежду ви. А без приятелство няма любов. Семейство се гради с много търпение и разбиране. А любовта е разумна и кресна. Изразявайте себе си, като казвате това, което чувствате, и правете това, което мислите. Споделяйте с човека до вас не само любовта, за страховете си. Разкривайте сърцата си и не пропускайте да си казвате колко много имате нужда един от друг. Уважаеми комове, вие сте законните свидетели на това бракосъчетание. Това е достоен израз на почет и уважение към вас. Бъдете за напред добри приятели, ако се наложи и съветници на новата семейство. Семейство Иванови, позволете ми да ви поздравя по стар български обичай, като ви пожелая здраве, щастие си и дълъг съвместен живот. На вас, госпожо, предавам първия семейен документ, защото призванието на жената е да пази всичко мило и свято в семейството. Заповядайте, господин. А вие бихте дадете опора на жената, която отнес свърза с вас своето бъдеще и своите надежди. Честито, честито на кумовете, весел празник желая. Честито на всички, заповядайте след мен. Ако злата вземете клянката, моля. Не, и никога да пиете. Добре, само че заповядайте след мен. И тези чаши се защитава. Тук можете да се снимате, да се поздравите. Елате ги обед, баби, тука. Ну, тук. Давайте, елате от тук. Заставайте, заставайте. Хай. Ти се съпомена. Не слизайте бе, та де бе. Ама сега е. Чакаме се. Съвезмовете една, после само ние.
Василки, айде. Ела, баба. Давай, добре. Василки, добавиха всичко кака. При кака. И Боро тължава труба. Айде сега само ще беше. Ела, се бабя, с баби. Виж, какво направи, че сте ли? Здравей, здравей.
Айде, чао ви! Приятна работа! Тамара, на Амбри, айде! Айде, младоженци, заповядайте и колата ви посреща, виж! Няме си! Бог да те благослови! Бог да те благослови тебе! Ано, минаваме тук! Моята душа,
славиме, а не на хлади дату. Нето ни мата да ме зека, а не на слави дату. Нето ни мата да славиме, а не на хлади дату. Най-голямото тържество, съм да се извиня.
цялото слава и опит. И сега, това да обичаш дигня ти вършен Божител. Дигня им дигня. Те живеят като прелюбодейци. А знаете ли какво е прелюбодейци? Един ден царството не е приготвено за прелюбодейци, а за тези, които вършат Божията воля. Днес искам да ви кажа, те имат деца, но тази сватба, която направиха преди много години, не беше валидна. Не се валидна сватбата. Защото Евреи 13:5 казва, сватбата да бъде на почит във всеки един дом. Чуйте, запомнете, не говоря нещо, а слово. Евреи 13:5. Сватбата да бъде на почет във всеки един дом и леглото не е оскварнено, защото Бог ще съди блудниците и прелюбодейците. Един ден няма да можеш да влезеш там, където Бог обещал. А Бог обещал, където съм аз, ще бъдете вие. Вижте, тук е сватбата за малко време, за 1, 2 часа, 3, 5, а ще има сватбата на Агнето. Там, където Христос ще бъде, дайте ли младоженека, църквата ще бъде невястата. Нека да му ръкопляскаме тази. Този обеден час да бъде благословено името му. И аз ви благославям 128 псалом казва. Так, това само от мен. Трябва да изкараме. Съм благодарен, че днес подписват граждански брак. И като Божий служител обявявам, защото ние сме законна църква пред Бога, пред властите и сме регистрирани в Министерство на вероизповеданията. И ще ви кажа, 128 псалом казва, братко и сестро, хванете се за ръка днес. Кажи, ти си моята законна жена. Аз обичам. Никога няма да изневерявам. Ще бъда вер на теб. Каквото кажеш, къде ти да отидем да бъдем заедно и до старостта. Даже и смъртта няма да ни раздели. Ще бъдем заедно. Изобилен живот на земята и вече е живот на небето. Благославям те, кажи моя съпруг, да видиш деца, внуци и правнуци. Да бъдеш права, силна, мъдра жена, която съгражда дома с ръцете си. Благославям те. Бъди верна на Бога и на мен. Кажи му нещо, сестра, обичам те. Ти си мой законен мъж. Днес заявявам пред всички. Ще те обичам. Ще се грижа за теб. Не само когато си млад, а когато стареш, ще бъде близо до теб. Никога няма да те оставя. И моя Бог ще ни благослови, ще ни помаже и ще бъдем заедно на земята и заедно ще бъдем на небето. Нека да го пляскаме всички заедно. Чуйте, 128 слово казва, блажен е всеки, който се бои от Господ и ходи в неговите пътища. Защото ще дадат плодът на трудът на ръцете си. Блажен ще бъдеш, братко, и ще благодетуваш. Ще живееш изобилен живот на земята. Смърт няма да има върху вас,
Бог обещал живот и то живот в изобилие. Жената ще бъде като подновител от сердце на дома ти. Чертата ти като насилие на съждение около търпезата ти. И ето така ще благослови човек, който се бои от Господа. Господа ме благослови от Сион. Господа ме благослови от Сион. И да видите добрите дни на Ерусалим пред всички дни на живота си. Дори да видиш чата от чадата си. Мир на Израела, да кажем амин. Ще ви кажа нещо. Когато в Битие Бог направи Адам, беше самотен. Позволи му цялата градина Едемска да се разкара, но беше самотен човек, не е добре да останеш сам. Знаете ли, сам не може да живееш човек. Бог е много голям да бъде благословен на името. Бог ти е дал прекрасни съпруги деца. И аз ми благоставям, издигнете ръце да ви благословя тези деца да бъдат здрави. Тези деца ваши и наши да бъдат благословени. Да бъдат силни, Господи! Очаквам от тези деца да видим и правилно си, Боже! Защото ти си обещал слово. Блажен ще бъдеш и ще благодействуваш. Видя, че Адам беше самотен. Знаете ли, даде дълбок сън на Адам. Това беше една духовна операция, тогава нямаше такива специални лекари, но Бог направи тази духовна операция. Взе едно от реброто от лявата страна от сърцето и подпълни мястото на Ева. И знаете ли, Ева, когато се събуди Адам, видя Ева и ще се зарадва и каза, двамата ще бъдете една плът, защото човек ще остави баща си и майка си. Ще се превържи към жената и двамата ще бъдете една плът. И тази тайна е голяма. И аз издигам сега всички, издигнете деце Боже. Благославя ги, Боже мой, като обявявам днес за законни мъж и жена. Боже, пред църквата, пред ангели, архангели, пред Тебе, царя на царете, пред Бог Отец, Сина и Святи Дух, че днес обявявам, те са законни. Пред Теб, пред властите. И нека да живеят един благоводен живот за Теб. И нека този живот, който го живее, да бъде чрез Теб за Теб и Тебе да бъде слава до вечни векове. Помажи го, Господи, благослови го. Тази Библия обеща 8000 благословения за тези, които то следват с дух и истина. Тези, които то обичат не с уста, а с сърцето си, Господи. Благослови моята сестричка да бъде мъдра жена, която съгражда дома с ръцете си, защото безумната го събаря. Благослови моя брат, да бъде къща, която е направена не на пясъчна основа, а на канара. И тази канара, какво ти да дойде, братко? Каквите ветрове да дойдат бури в живота ти, Бог ще те държи. Той е верен да ни държи. Благославям тези търпези сега, Боже мой. Благославям хвалението, моя брат Митко. Брат Саши, благославям, Боже, ръчичките им. Моля те сега, когато пеят ангелски гласове, а благославям всички тук присъстващи, като те моля, благослови тази храна, освети и направи угодно за телата ни. Може ли всички заедно да кажем, Господи? Бог казва, всеки, който благославя, ще бъде благословен. Бог от вас ще ги благослови, издигнете ръчички. Това е църквата, кажи, Господи, благославяме това семейство. Благославяме децата им, внуците им, потомството им благославяме, Господи. Моля те, Исусе, защити ги, сложи огнено връшко от тях. Пази ги чрез силата на Святия Дух. Моля те, Господи, нека да бъдат верни към Теб, а и Ти ще бъдеш верен към тях. Боже, издигам ги пред Теб и ги благославям в името на Отца, Сина и Святия Дух. И всички казваме заедно, Господи, благославяме това семейство. Като ги издигаме пред Теб и вярваме, че всички, които благославят, ще бъде благословен. Да кажем всички заедно, амин. Бъдете благословени. Може ли да минете някои, да ги поздравите, да ги прегърнете, кажете честито. Бог да ви благослови, братко и сестро. Това, което направихте, е много важно. Бъдете благословени. Благославяйте ги, минавайте ги, благославяйте, ще си седнете. Прегърнете ги, благославяйте ги. Слава на името ти, Господи.
че човек трябва да бъде щастлив. Айде, алелуя! Благославям синове, моя брат, синовете му, дещерички да му. Кажете, радостта в Бога е моята сила. Бог, знаете ли как ще подобри силата? Когато ние хвалим името на Исус. Казва словото в Исаия, онези, които очакват Бога, Бог ще подобри силата. Те никога няма да остареят, ще бъдат същите, защото Бог казва Евреи 13:8, аз съм същия, вчера, днес и до века. В Бог хората не остаряват. Защото в Бога подновява силата и благославя. Сега може ли да всички заедно да ръкопляскаме и да се радваме всички заедно? Нека да пеем и да се радваме. Айде всички заедно! Ca să ne lăsăm, vă rog la inima tu.
чая. И стигаме те, господи, и благодаря. Като Боша мамка, като мене я, може да се надежина. Тук е дела, тъгина.
La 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 la
Oh,
Llévame casa, vida, por los
И тази сутрин, Боже мой, очите ми отвори, подарък ми направи, обичам те, Исус. Около мене, Боже мой, природата говори, много ме обичаш, обичаш ме, Исус. Нещо повече за Господа. Няма да играме хора, няма да играме тючеци, няма да се включим. Да... Просто вие двамата по средата и ние всички ще ви заобиколиме и ще направим една молитва за вас, специално, защото този ден е специален за вас. И после ако беше се само чекал прочет, не ще да става. Разбира се, трябва с човек сърце да си раздири за Господа, с каквото може да хвани Бога Бог да го направи, да слезе присъствието на нашия Господ Исус Христос и да изцели всички тук на това място, което има нужда от Него. Знам, че всички сте дошли тук да ги уважите. Бих искал всички да се изправим и да протегнем ръце към тях. Защото те днес решиха да направят това нещо. Можеше да извикат някой оркестър, да сложат най-доброто битие, което е в този свят и да имаше това тук кълчеци и хора, те тогава само репухкива се. Тогава всичките щяха да станат, да играят, да се разкърчат, обаче когато го правиме за Господа, всички седат и с нетърпение чакат да минат за парите да си тръгнат. Защо? Защо пита този ден Исус? Защо? Защото не чувствате Христос ли? Защото нима не го познавате, нима той не е отишъл на кръста и вие да сте живи и да сте свободни и да сте щастливи и здрави. Отдел му ламенги, Романен. Отдел му ламенги за това свободна. Това зорове, това састе. Това свободна. Тъй това с радостна. Затова този ден аз благославам това младо семейство. Нека всички да се изправим и да протегнем ръце към тях. Отче свят и праведни. Нищичко не знам за тях, но ти знаеш живота, Боже мой. Ти знаеш лягането, ставането и живота за тях, когато се движат, Боже мой. Когато отидат на работа, Боже мой, ти знаеш всичко за тях, Боже. Оборявам те Святия Дух, Боже мой, никога да не се отнема от тях, Боже мой. Но да се издигне върху тях като дъжд на благословение, Боже. Моля те, татко. Хора, вас тъбо охранете. Не пази не сте, Боже мой. Както една клачка пази пилците си под крилете, Боже мой. Така ти да пазиш него и долук му. Така да пазиш семейството му, децата и внуците му, Боже мой. Близките му, родът му, Боже мой. Кумшите му, дори тези, които го мразат, Боже. Моля те, татко. Нека той да бъде мъж на вяра, Боже мой. Както Авраам беше, Господи. Дори по-силен да бъде от него, Боже мой.
нека тя да бъде като Сара, да бъде покорна на съпруга си, Боже. Един ден, Боже мой, да видят лицето ти заедно. Един ден, Боже мой, да им покажи с пътищата, които си приготвил за нас. Моля те, Татко, благослови децата им. Благослови, Боже мой, родителите им, благослови близките им, Боже мой. Даваме ти слава този ден. Винаги благославяме, Боже. Благославяме ги, Боже мой, защото ти казва в словото си, когото благославяте, ще бъдат благословени. И ние този ден ги благославяме, Татко. Даваме ти слава. Нека да продължаваме да се молиме, хора. Господи, от главата до петата, Господи Исус!
ги мислите в нея, Господи Исус. Нека тя да гледа през своите очи, Господи Исус. Нека да се хвърли дълбоко в Тебе, Господи. Нека да се довери на Тебе, Господи Исус. Ако няма вяра, Боже, предови по-голяма вяра, Господи. Защото живеем усилени в тежки времена, Господи. Бъди нейната подкрепа, Господи. Нека да се хване здраво за Тебе, Господи. Нека да бъде дълбоко вкоренена в Тебе, Господи. Нека да бъде дърво посадено при реки и потоци, татко мой. Нека да дава плодът си на времето Ти, Господи Исус. Издига ми моя брат Пепи, Господи. И Ти благодаря за тази радост, Господи. Благодаря Ти за него, Господи Исус. Че Той те позволява да дойдеш и да царуваш в сърцето му, Боже. Нека Неговия дух и Твоя дух, Господи, да се слеят пред ново, Боже. Нека да има взаимоотношения за Тебе, Господи Исус. Откри му се в дълбочина и широчина, Господи Исус. Бъди пътеводителя в живота му, Господи. Нека да бъдеш котва в живота му, Господи Исус. Нека да стои там, където Ти го виждаш, Господи Исус. Укрепи го във всяка една ситуация, Боже. Каквото и да става покрай него, Боже. Каквото и да вижда, Господи. Ти да стоиш в него, мощно, Господи. Нека Той да бъде един употребен съд за Тебе, Господи. Употребявай го, Господи Исус. Издигам децата му днес, Боже, и Ти благославям с Тебе, татко мой, с Твоя живот, Господи Исус. Нека да бъдат благословени, обновени от Тебе, в Тебе, Господи. Издигам и внуците му, Боже, нека да бъдат опазени от Тебе, татко мой. Нека да бъдат пригърнати в Твоята прегръдка, Господи. Защото там няма кой да ги вземе, Господи. Там ще бъдат в сигурни ръце, Господи. Нека да видят деца от децата си, Господи Исусе. Нека потомството им да расте в Тебе, татко мой. Нека те да бъдат пример за децата си, за внуците си, Господи. Нека да бъдат, Боже, наследници на царството Ти, Господи. Благославям ги с Твоя скъпоценен живот, Боже. Благодарим Ти за днешния ден, Боже, че те направиха първата крачка в Тебе, Господи. Амин. Сега как сме така изправени и Божието присъствие върху нас, бих искал да дойдат децата Ти. Колко е добре децата да благословят родителите си. Много са се страдали, много са се раздавали за вас, много мъка видяха, много радост, много болка, изгледаха ви и сега е времето вие да благословите вашите родители. И това, което казвате днес, това и ще бъде, защото Господ казва на Словото Си. Сила има в езика на човека, смърт и живот, благословение има в човешкия език. Затова благословете вашите родители, радвайте се с тях, гледайте ги и им помагайте. Аз благодаря на Бог за моите родители, че ми даде ни прекрасни родители, които са били до мен и ме подкрепят във всичко. Благославям ги да видят деца от децата си и всичко, що вършат да благоуспяват. И Бог да даде дълги години на живот и вечер на небето. Амин! Амин, татко, благодарим Ти. Ами и аз искам да ви благодаря за това, че ме гледаха, че ми дадаха това възпитание, тази култура. И наистина искам да ги благословя с един, който е над всички. Това е Исус Христос. Да ги държи в себе си и все така. И те заедно да бъдат един ден спасени и да се видим в небето. Там да живеем, да се веселим и така. Сега вие да кажете нещо един на друг.
Понеже сме на сватба, нека всички да ръкопляскаме, бе! Нека всички да ръкопляскаме, защото сме на сватба! И взета... Да, да. Той е син. Той е синът. Преди вие тогава ще дадем привилегията на него. Ох, гарнали, аз поспал, мандате. Нека Бог да благослови моите родители, ще ги нарича, да ги опази, да им даде любовта Божия и ще им пожелава да следват Бога с цялото си сърце, с всичко, което има и да се обичат все повече и повече. Амин! Средам на моя... Знаете ли, може би тук никой не знае, но аз ще ви разкрия една тайна. Младоженика ми е братовче. Нека Бог да го благослови. Желая ти, брат ми, съвършено благословение и изцеление, Господи. Божия дух винаги да бъде вътре в тебе, да те води като мъж, ти да бъдеш капитана на кораба в твой дом, а той да бъде кромилото в твоето сърце. Благослови твоята съпруга и твоя дом. Благодаря първо на Бога, че ме дари с такава прекрасна съпруга и с такива прекрасни деца. Да не забравяме емоциите. В името на Исуса Христа ти благодаря за това, което си надарил. Бог да те благослови. Амин! Аз искам да благодаря на моя Бог първо, че ми изцели той. Аз преди 2 години бях много болна. Но моя Господ ме възстановява малко по малко, дава проблема в моя живот. Амин. Защото аз го моля и ден и нощ. Господи, аз не мога да си изоставя децата така. Имат нужда от мене, Боже. Казах на моя другар, Пепи, и отивам си, децата, внимавай. Дано няма да умреш, Пепи, нямам сили. Чувствам, че умирам, оставям си децата. Господи, ти знаеш моята болка, каква беше огромна, татко. Ти знаеш през какво премина, Господи, само ти, Исусе. И благодаря на Бог за моя другар, че му даде сили да ме подкрепи. Аз преди не уважавах толкова моя мъж, но сега много уважавам моя другар и много го обичам. Алелуя! Той винаги ме подкрепя, както моя Бог, така той не ме остави. И благодаря на Бог, че той ме възстановява заради моите деца и моите внуци. Много съм му благодарна. Отдавам славата на него. Благославям моите деца с години на живот. Благославям ти да са мъдри. Благославям и моя син. Бог да му отреди една прекрасна ударна. Която я чакам, Бог знае с радост. Да. Да, и първите му деца да са близнаци. Амин! Две момичета! Това пожелавам, защото ще бъде едното, да на едно и да на две. Те са запазени за мен. И благодаря на Бог за моите хубави. Къде е Пепи? Ето я и моята принцеса малка. Бог да ги благослови моите внуци, много ги обичам. Моя не се, ами син, той ми е като син, винаги опора за мен и за моя другар. Благодаря на Бог, че ме дари с такива хубави деца и искам от Бог и с такава хубава снаха, която да слуша и мен и най-вече мъжа си. Да. Еми, това е благодаря на Бог за всичко. Благодаря на Бог за всичко.
Прекрасно семейство, Бог да ги благослови да продължи годините им на живот. Ти правиш това, така не то няма.
Tu te me calme Светлина, не угасаща
Ha ha ha!
изгубим, бъдете благословени. Желаем ви благословен семеен живот в Господа. Бъдете благословени с вашите семейства, благословена вечер, благословена седмица, месец и година. Тема за Бистринка от Дълси. Това и която те направиха, да има само мир, любов, разбирата, злоупроводим, семейството е какво. Тема бе Николсия. Се мъдриш от Бог, Дълси на Дема. Се знаеш от Сърмотяшко, те от милостиво так си на Дема. Благодари нас тук е Тева, благодари нас тук е Тева.
Не влада
стари гада, малки скинето, вечно каква вина, до крайка уста уйда. Thank you.
неща. Не забравя ти всичко това. Страхуваш се, ти се живее за Исус. Песен на любов, радости и вино. Нека нова песен да звучи в
очите ме Пандора, обрянка ми се туде вакана.
Най-големия къде е? А, ето е, най-големия.
най-голямата, която си изпела. Внимавай, че ако нас знаем, ще трябва да пееш. Късмет имаш ума. Thank you.
бъда винаги във пътя на Господа. Това са тени точно нашия татко и спасител. Слава на Господа, ден и нощ ни бъде, като чуди им в сърцето им. Да пазираме от Господа, така е световно, да се посъгубваме. Само при Бог намираме от тук на любов и вцеление, и спасение за нашите души. Я не могу, я не могу, я не могу, я не могу.
А сега, че не аз знае, да? А, да, изпея. Да бе, само да ми подскажеш. Може това на добре кана? Не се предъзнявай, нали сме родател. Ах, че покрим тебе, ти не. Иисусе, Иисусе,
те, ходи край сърто те, ходи край сърто те, Исусе. Имам ли те, има всичко, имам ли те, има всичко, имам ли те. Той е с духовния си баща. Тати! Тати!